Здравейте, приятели, роднини и мили съседи! Ние, Злати и съпругата ми Мариана, имаме честта и удоволствието да ви поканим да споделите с нас първият рожден ден на нашата малка принцеска Фанка. Денят на годинката е 19 юни 2024 година в ресторант Версай от 18 часа в град Стара Загора. За доброто настроение ще се погрижат музикантите от оркестър Стефчо Бенд. В денят на рождения ден ще се възползваме от празника и ще сключим граждански брак. За записването и запазването на спомените ще се погрижим с няколко камери, а именно многокамерно заснемане с видеокран, като в телевизията професионално, с Рачо Рачев, разбира се. Видеото се монтира на място с видеопулт и се качва веднага в интернет. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. С уважение, Злати и Мариана.